всички, които ме гледате. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Тазър БГ. Сега ще направя втори епизод на Team Fortress 2. Този път съм с много як гъм. Найде сняти кафе. Имате, спокойно. Ей, вижте какво прави. Уа! Просто не го убих. Ау! И сега вижте какво правим. Трябва да избутаме на количката. Защо лаги днес тъй? Нещо те много забива днес. Не харесвам. Не мога да се. Калва БГС. Прави са. Ето ги червени. Трябва количката да стигне. Това е първата база на червените. Да, това ще бъде 4-минутковия епизод на Team Fortress 2. Даже и тази количка на зарежда. Това е хубаво. Но аз сега съм ги загубил деса. Да. Айде бе. Уоу. О май гад! Shit, fuck you. Аз го пръснах. Това е хубаво. Аз го пръснах. Какво цели? Това ме възстановява. Някой. Да, той е възстановител. Той е цел далече. Той е по-добре. Аз съм днешка двойник. Айде бе. Изгоря. Той умрял с мене. Хора, знам, че правя по-малко аз ви казах, имам проблеми с Steam, че не мога да правя дълги клипове, пък ако беше с тази и да много клиповете не, аз не мога, ще качвам клипове, но са много малки, по 4 минутки. И да, айде удари, имаме само минутка, която свърши вече, ще свърши минутката ни. Няма да спирам епизода, защото може нещо да се случи, докато някакъв бас, няма парашут. Майка! Аз него или той е мене. Да, хора, и той ще бъде всичко за днес от мене. И чао!